Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с неделното издание на Ултраспорт. Аз съм Виктория Младенова, а в следващите вече 60 минути ще проследим най-интересните спортни събития от изминалата седмица. В името на вас, зрителите, с екипа на Евроком удължихме времетраенето на нашето предаване. От днес Ултраспорт е с продължителност от 1 час и така ще имаме повече време за анализи и коментари на актуалните събития. Останете с нас! Днес предаването стартираме директно с пряка телефонна връзка от стадион Христо Ботев в Пловдив. Вече трябва да е нашия колега Станимир Бакалов с подробности около преди малко приключилия футболен двубой между отборите на Левски и Ботев. Здравей, Станимире! Благодаря. Какво стана с твоите Левски? Значи най-напред Левски не са мои, Левски са на половин България. Така е. ПСК, Ботев, Локомотив, отбори, които се подкрепят много хора. Най-напред искам да кажа на зрителите, че фенове на Левски на стадиона нямаше, защото те бойкотираха този двубой. Ботев победи с 2-1. Крам ние да ви гледаме, това беше написано на един транспарант, който отразяваше феновете на Левски в сектора на отбора. Въпреки, че липсата такива привържености на поличаните, още в 6-та минута Галин Родригес отбеляза гол. Елин Тоползаков, Викторио Павлов и Христо Ремов бяха хората, които даваха указания на футболистите на Левски. Въпреки, че отборът има вече треньор като Славиша Йоканович, но той ще стане официално отбора от понеделник. Така Левски водеше играта в началните минути, но след 30 минути Галин Родригес удари спряна игра Минев от Ботев Пловдив, който преди това беше казал грубо, и по този начин Галин Родригес получи червен картон. Така сините от София оправят с 10 души на терена. Логично Ботев натисна в лицето на треньор като Станимир Стоилов. Знаем, че той обича да практикува нападателен футбол, още повече, че в момента има много добри футболисти. В 56-та минута домакините изравниха. Така, резултатът стана 1-1. Тодор Неделев бе автор на двете попадения. В 75-та минута отново Тодор Неделев кара гол и така резултатът стана 2-1 за Ботев Пловдив, което се оказа и крайния резултат. След срещата Марко Сираков, който е спортният директор на сините, заяви, че е първа отборът да влиза във форма. И това, което до сега играл отбора, изобщо не се мрави нито на него, нито на привържените. Визираше загубите от северо-тунелите от Гертиш и сега загуба в първия кръг от Ботев Пловдив. От понеделник Левски с нов треньор, бившия наставник на Партизан Белград, Славиша Йоканович, който е и човекът, който е бил треньор номер 1 на Сърбия за 2008 година и прави 2 пъти Партизан Белград шампион и му всеки се в турнирите. Ти успя ли да говориш с някой от ръководството? Футболисти? Току-що казах Марко Сираков. Също така говорих с Иво Тонев. Той повтори общо взето думите на Марко Сираков, че отборът първо ще изгради своето лице. Разчитат абсолютно на новия си треньор. Иначе в Ботев нещата са съвсем на другия полюс. Радост имат направи страхотен матч и заслужено победиха срещу Левски. Също така Ботев направи така, че постигна един много добър резултат срещу Жлински моста и сега в четвъртък може да направи и възможно елиминирането на Бостинския отбор Жлински моста. Преди това Ботев елиминира и Астана, така че отборът е нагледана на вълната и се развива по изходяща линия. Ами успех ще им пожелаем на Ботев от тук нататък. Естествено. Добре. Искаш още нещо да ти разкажа или имаш нещо? Ами ако имаш нещо интересно да разказваш, давай, слушаме те. Ами да, говорихме с шефа на фен-клуба на Ботев Пловдив, така в фракцията Ботев Ултра. Те дори ни предложиха, предадоха телефони, ни предложиха
традиционна рубрика за Ботев Пловдив като едно фенско предаване. Говоря се, че обръщаме повече внимание на Левски на ЦСКА, което нали, е нормално, защото се връщаме в София, но трябва да обръщаме внимание на отбори като Ботев, като Локомотив Пловдив, като Лудогорец, БРО, които се развиват много добре и вече става първенството ми доста по-интересно и равностойно. Разбира се, да. Също така, друго интересно е, имаше привърженици на ЦСКА тук на стадиона в Пловдив. Около 5 човека бяха дошли. Привърженици на ЦСКА? Да, които бяха дошли да гледат мача между Ботев и Левски. И на мой въпрос, защото тук те казаха ли в последно време Левски ни носи много повече радост, отколкото ЦСКА. Така е. Разбира се, провалите на синия клуб. И така подкрепяха Ботев, естествено, видят срещу Левски и така нататък. Това е желая ти така... Станимире, само искам да ти задам един въпрос. Благодаря ти. Ако ти не беше журналист, би ли отишъл на следващия мач на Левски? Ами, какво да кажа? Това е много труден въпрос. Може би, ако съм истински привърженик на Левски, бих подкрепил отбора, независимо дали печели или губи. Труден въпрос. Добре. Труден въпрос. Ами, много ти благодаря за това включване и за изчерпателния отговор. Да, късмет на тебе и приятно време на зрителите на Утраспорт. Благодаря. Сега, това беше Станимир Бакалов от Пловдив. Както вече разбрахте, Ботев Левски 2-1. Сега продължаваме напред. Гост в студиото днес е Александър Манолов, футболист от Локомотив София. Добър вечер, Сашо. Добър вечер. Как си? Радвам се, че прие поканата ми. Благодаря и аз за поканата. Добре се чувствам. Какво мислиш ти за матча между Ботев и Левски? 2-1. Най-ми типично дерби. Атмосферата Очакваш ли с такъв резултат, такъв развой на събитията? Ами, в интерес на истината сега Ботев може би психически са в по-добра позиция. След отпадането Левски така доста сътресения получиха и може би логично Ботев се наложи в този матч. Така, все пак започна А група. Какво първенство очакваш ти? Очаквам много по-голяма интрига. Има много силни отбори. Изненади, да. Първенството започна с голяма сензация. Да. И мисля, че много от отборите ще гледат да наберат сили и точки още от първите кръгове, защото форматът е такъв, че е много важно всеки отбор да е в горната седмица. Всеки в това ще се цели. Така, да. Добре, нека поговорим за твоя отбор, Локомотив София. Какво е положението сега там? В предишния сезон се борехте малко така да останете в елита. Трудна година, да. Доста трудна година записахте. Отбор с такава история. Ами да, жалко е, че се стигна до там, но много така тежко се прие и мисля, че тази година нещата ще са много по-различни. Цялото треньорско ръководство, както и шефовете работят в такава посока, че клуба да върви по-напред. И мисля, че има футболисти тази година Локомотив да е минимум в челната седмица и да се бори за нещо по-добро. Добре, а за какво ще се бори Локомотив София през новия сезон? За Европа, за шампион, вече се целиме много нависоко. Като за начало мисля, че това е главната цел, отбора да е в горната седмица, да. Добре. Така, вчера играхте с Пирин Гоце Делчев 2-2. Така е изненадващ резултат, предвид това, че не сме свикнали да гледаме така по повече от 1-2 гола в един матч. Да, за българските... Удовлетворява ли ти този резултат? Ами... 2-2. Развоя на матча беше такъв, че трябва да се радваме на този резултат. Започнахме зле матча, до 20 минута беше 2-0 за Пирин Гоце Делчев. В края на първото време червен картон получихме и мисля, че е хубаво, че отбора показа характер и за победа. И в крайна сметка мисля, че този резултат е добър за нас. Добре, ти си един от малкото юноши, ти си юноша на Локомотив София всъщност, който така е привлечен в първия отбор на Локомотив.
И не говоря по принцип само за там, ами като цяло в българското първенство младите момчета навършват там 18-19 години, стискат си ръцете и го пращат по западните дивизии. Защо? Защо така се получава? Има доста момчета, талантливи достатъчно, с много футболни качества, така и в един момент излиза, че те не са оценени или всъщност какво се случва? Ами не знам. При мен беше така, че ми беше даден шанс и аз се възползвах от него. И мисля, че за всеки млад футболист най-важното е да гледа да се бори, а не да получи нещо на готово. Това, че си юноша на този отбор, не значи, че задължително трябва да влезеш в първи отбор. Да, безспорно е така, но има доста така примери. Сега няма споменавам имена, но аз познавам доста такива млади момчета, които доказали са се, наистина. Предполагам, че ти познаваш доста такива. Да. И в един момент просто не се случват нещата. И се привличат постоянно чужденци, които, както виждаме в момента, ето Левски е жив пример. Отборът се напълни с хора, които не са дори с българско гражданство и в крайна сметка не показват чак такива качества. Ами това вече може би е въпрос на политика, въпрос на разбиране на треньор, на ръководство и те преценяват най-добре за своя отбор от какво имат нужда и дали дадения юноша ще свърши работа. Така, добре. За българските отбори сега малко да поговорим за евротурнирите. Не видяхме много добро представен тази година. Лудогорец, Левски, Берое също така падна доста тежко. Доста тежко, да. Ами Лудогорец... Ти гледа ли мачовете? Да, Лудогорец мисля, че те най-много трябва да съжаляват за тази загуба, която допуснаха, но мисля, че имат сили да отстранят този съперник. Наистина, резултатът е така благоприятен за тях, гол на чужд терен. Да. И мисля, че имат сили да продължат. Левски... За Левски не знам. При Левски се получи много жалко. Но то не е само в евротурнирите. Виж и преди това към края на първенството, матча с Славия. Ами може би оттам нещата тръгнаха така, че психически вече някои футболисти не издържаха на напрежението. Това, че от две титли загубени два финала, така да се каже, може би и сега в евротурнирите това повлия за това лошо представяне. Въпреки че Иртиш, те са абсолютни новобранци. В крайна сметка, гледали сме преди години златната селекция на Мъри, 2005, 2006 и 2007, тогава беше много, много красиво нещо. Може би и менталитета най-вече е бил по-различен на тогавашния отбор. Наистина те направиха страхотни мачове. Безспорно, да. И отстраниха отбори с история и с много повече мачове в Европа от Левски. Да, точно така е. Може би това е нещо, което трябва да се промени най-сериозно менталитета и към това да се работи. Добре, вчера пак започна първи кръг. Виж, любимец. За тях какво ще кажеш? Ами, точно те така дават добър пример, че отборите ще гледат да наберат точки в началото и много е важно как стартираш. Всеки отбор гледа това, как стартираш, как завършваш. Те стартираха малко така над очакванията си дори. Да, като Лудогорец преди няколко години, когато те се включиха в А-група, дебютираха и те тогава направиха един фурор. Така. Те направиха фурор и дори мога да кажа, че първата им титла беше доста така с разлика. И разликата между тях и другите отбори беше очевидна. Но сега при любимец може би нещата са малко по-различни. Може би от еуфорията, първи мач в А-група срещу шампиона, може би така и това им помогна за този успех. Може да има и някаква доза подценяване от страна на Лудогорец. Със сигурност, да. Но ето, че това, ако е така, има изиграл лоша шега. Една от последните новини от Разград, че Ивайло Петев вече не фигурира в този отбор. Може би на собственика вече му е дошло така малко повече след някои мачове, които изиграха те в миналия сезон. Имаха така няколко поредни злополучни мача за тях и бяха на ръба да загубят титлата, ако не беше и тази грешна стъпка на Левски. Добре, обаче това ли е изхода? Загуба, оставка. Това доста често се повтаря у нас. Според мен на един треньор трябва да му се даде време.
както той да свикне, така и футболистите да свикнат с него. Все пак не може само да се печели. Или, нали, вече ако има поредица от загуби, нормално да се търси някакъв изход, но в случая аз лично не смятам, че Ивайло Петев трябваше да си тръгне от този отбор. Ами може би така са преценили, може би той си изчерпал с това, което може да даде на Лудогорец и може да е за добре. В Лудогорец наистина имат много добри условия, имат страхотни футболисти и може би така тези резултати са меко казано шокиращи, защото Любимец, каквото и да говорим, не е от класата на Лудогорец. Да, той а шампиона да започне така сезона е малко стресиращо. Да, не е хубаво. Всеки момент очаквам колегите да ни свържат с Янко Ангелов, той е футболист от Любимец, да ни разкаже малко повече за неговия нов отбор и за победата. След мъничко обаче ще се случи това. Но за Любимец безспорно. Аз се радвам за тях всъщност, защото нашето първенство има нужда от такива отбори. Свикнали сме да гледаме Левски и ЦСК, които в последно време в крайна сметка не ни поднасят нищо хубаво. Така, на феновете специално. Абсолютно това е радваща новина за Любимец и може би след този матч вече ще имат така по-сериозни амбиции, не само да останат в групата. А там прави впечатление, гледах състава преди няколко дни. Има един-двама чужденци само, което е доста изненадващо. Ами може би това е и до средства. Ами да, но аз подкрепям решението на ръководствата на отборите да налагат младите момчета и да разчитат на български футболисти, защото имаме достатъчно класни момчета. Така е, трябва да се дава шанс. Както каза, има много добри млади футболисти, които само това им липсва шанса, качествата ги имат. И може би такива отбори са най-доброто място за тях, които имат така желанието да направят нещо, да постигнат, амбиция. И в такъв отбор трябва да играят, може би, млади футболисти, за да покажат най-доброто от себе си и вече да разчитат на това да ги забележи някой от грандовете. Добре, с теб какво се случи? В Локомотив София беше преотстъпен временно. Как се развиват нещата? Бях преотстъпен, да, в Светкавица Търговище, но там се случиха някои промени и прецених, че най-доброто за мен ще е да се върна в Локомотив. Добре. Сега, на телефонната ни връзка вече трябва да е Янко Ангелов. Яни, чуваш ли ме? Да. Здравей, много се радвам да те чуя. Какво става с вашия отбор? Така, честита победа първо. Дойдохте така от нищото и истински фурор вчера. Мерси много, да. И неочаквано и при нас, защото все пак новак в елита, идваме срещу шампиона, но с повече желание се да раздаваме, печелихме. Добре, какви футболисти сте се събрали там? За теб ясно, нали? Ти си юноша на Левски. А другите момчета? Сплотени колектив? Също има много, само млади момчета сме и много има още 3-4 момчета сме, мисля, юноши на Левски. Имаше така малко неуредици преди старта на първенството. Четох някъде, че отбора щял да се разпада и разни подобни неща. Вярни ли бяха тези слухове или всичко е наред? Точно това ме изненада и мене, че се появиха по медиите някаква така информация, която въобще не е вярна, защото ако има нещо, някаква такава истина, то първото, което се отрази на отбора, е нормално. Вие, както всички видяхте вчера, след това матч, мисля, че всичко се... Добре, а следващия матч гостувате на Нефтохимик. Готвите ли се подобаващо за този двубой? Да, ние за всеки матч се готвим подобаващо и сериозно, без значение какъв е противника. Пак ще повтарям, че сме нови в елита и матч за матч играем. Определено оправдахте твърденията, че сте аутсайдери на А-груп, на новия сезон. Вие всички видяхте, че 5 мача. Преди мача четехме на всякъде прогнози, 0-3, 0-4. Да, изненади.
Добре, какво да очакваме от любимец в предстоящите срещи? За нас, като всеки един нов отбор в Агрото, целите са да останем в елита, но ако продължаваме така, може и да нещо по-сериозно. Добре, явно Веселин Великов е намерил начин да ви сплоти и да показвате колективна игра, което е много хубаво. Много добър старт. Да, това се пролича още и в миналия сезон в Б група, че първият полусезон беше отвратителен. След това на него чело, като застана той, съвсем друго лице показва отбора. И така, млад наставник, много добър, работи се професионално и вървиме нагоре. Добре, Ани, много ти благодаря за това включване. Надявам се скоро да имаш възможност и да дойдеш в студиото, да ни разкажеш така повече неща и за теб като цяло. Благодаря ти за включването още веднъж и успех! Сега прекъсваме за няколко минутки, време е за реклами и се връщаме обратно в студиото. Не превключвайте канала.